Какво става, хора? Как сте? Аз съм Гостфронт и си продължаваме с нашето клипче. Да. Damn. Не. Сега да си сложиме врати, защото ще ни е студено. Айде. Новените си врати. Аз обичам моите врати да са винаги е така отвън. И сега ще видите едно нещо, дето съм гледал. Едни майнкрафтери, дето го правят. Сега ще го видите. Чакайте само да... Тук чупих на ръцете, но... Трябваше после да го направя. Да. После трябваше, но нищо. После може да направя giveaway. Само трябва да звънна после на един човек да ми мрази картата. И почваме с giveaway. Ако все още някой не знае какво е giveaway, то е като... Как да ви го кажа сега? Ще разберете после от клипчето, дето ще направя. И искам да ви кажа благодаря ви за тези 7 абоната, дето отделяте вашето време да гледате моите клипове. И все пак, благодаря ви. Добри хора сте. Не сте като някои хора, които имат цялото време на света и не отделят поне малко време да ми гледат клиповете. Motherfucker! Може да направя с Joker Army после някакъв клип. Сложиме такова. Бяха розовите за кича, на баща ми на москвича. Това съм го гледал от едни момчета, дето го правят. И им ставало както сега на мен стана. Сега да си вдигнем нещо като подпор или какво го направим. Така джинг. Тук сега ъгълите... What? Всички ъгъли ще са ето от такова дърво. Какао бинс. Ще съжалявате, че няма мога да снимам GTA 5. Ви бях обещал. Без диска някъде съм си сложил диска. Сега не мога го намеря дея. Не е в PlayStation, затова сега снимам от телефон. Да. И скоро време, сега събирам пари, нали, за GTA 5. Отново. Ще има пак клип на GTA. И знам, че първото ми клипче на GTA 5 беше от един мой приятел, дето играе. Показа ми как да си купим къщи, как да си купуваме коли и какво друго там беше. И нещо друго ни показваше. Браво за него, добро момче. Николай се казва. Добро момче, браво на него. Искам да ви кажа да се абонирате за Ghost Rider и Joker Army. БГ. Те са ми ютубърски приятели. Но аз съм по-добър. Нищо сега, че на този канал имам 7 абоната. Но 7-7, кой ти ги да? От 4-5 клипа, брат. А на предишния канал имах 100 няколко клипове. И имах 62 абоната. Този канал, ако стигнем 62 абоната, ревю, казвам ревю. Ще направим. И ще се забавляваме като предишния акаунт.
който събра голяма популярност. Мисля да сменя името на Ghostfront BG. Но това име майче вече е заето. Не знам, какво ще трябва да провериме. И може да си го сменим. Бе, хора, шегувам се, тивото си сменя името на Ghostfront BG. Това трябва да си психично болен. Сега ще сложим необходимите материали. И скоро време може да направя клип с брачетка ми. Да. Ще направим въпроси и отговори. Хора, мисля това да е от мен. Ако клипът ви хареса, дайте му лайк. Абонирайте се, ако още не сте го направили. Стигнем ли? Това е много смешно. 10 абоната. На всеки 10 абоната, нали, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Като събереме 10 абоната, после 20 абоната, всеки път с 10, като се увеличат абонатите, ще правим giveaway. До скоро!